Прохаска наказан, Минев е контузен, всички други са здрави. Сам Берг знае това по-дълго време. Тренират всички, утре има още една тренировка, тогава ще определя групата. Един добър отбор с много добри футболисти. За мен е малко и по-специален този матч, защото аз съм бил една година на работа и съм с отлични впечатления и чувства към този отбор. Уважавам много хората в клуба, Христо Бонев, Наско Зонов, Воин Воинов ми е бил тренер в юношите, а и също започнах при него в мъжкия футбол като помощник. Така че голямо уважение и респект към тези хора, но Левски отива за победа. Интересуваме 30 точки. Да покажем една добра игра и да спечелим. Мое лично решение, що се касае за състав, за група, което е мое лично решение. Пак ви казвам, има една тренировка, те са си футболисти все още на Левски. Аз ви казах миналия път, хора, които добри футболисти много, дали са на Левски, но вече мен ме интересува интересите на Левски, отново съм по една или по друга причина, пак се повтарям, а те няма да бъдат в отбора. И аз искам да видя хората, които имат договори в Левски, да ми покажат своите възможности. Пак по същата тема, възможно ли тези четиримата да се изиграли в последния си матч за Левски? Хората имат договори с Левски. Господин Нито, вече имате ли яснота относно бюджета за селекция за следващия сезон? Тези въпроси не са към мен. Работи се по селекцията. Работи се. Да. Казвате, че се работи по селекцията, бързо или бавно се работи според вас? Това е един процес, който е дълго време. Само в България става бързо, не за секундата. Дай на куп, затова и се грешат трансферите. Не говоря само за Левски, като цяло за България. Както знаете, навънка по една година се гледа по две е нормално. Е. Дай Боже, като цяло нивото български футбол да стигне това. Дмитрий, в този ред на мисли, господин Митов, съобщил ли сте пред собственика, пред ръководството, вашите желания за това, с какви средства искате да разполагате и получихте ли положителен отговор? Да, разговаряме, но стоп разговаряме. Постоянно. Да се надявам, че и се надявам, че ще се вземат футболисти, които ги искам и гледам. Но това ще се знае, когато стане факт. Сега да си говорим само предположение и спекулации. Докато един трансфер не се осъществи, защото сме свидетели и в последната секунда се разваля трансфер. Нали? Това го знаем, така че са нормални неща. Всеки матч Левски трябва да играе на ниво, за да може нашите фенове да се радват на играта, на победите и да се напълни стадиона. Аз съм съгласен с това, че всеки един матч трябва да се доказваме, за да може феновете да искат да идват, да гледат, да се радват. Тази игра е за хората. Последни два въпроса. Да, Михайло, три. Написаното правило гласи, че когато играта върви, не се правят промени. Ще правите ли промени в състава? Не може да следвам това правило.